Здравейте, днес сме с Николай Добрев. Най-известният тим в България на Autosprime. Нали? Да, с кражем малко. Не кражем имена тук. Тихо. Така. Малко странно мога да ви изглежда, обаче той е най-слабия в отбора. Аз съм най-добрия. В кавички. Кои са сложни в кавички. Така. Важното е, че тя ще играе на Game Ninja. Не така беше. Game Ninja 2015 на Авка TV. А ние сме фаворитите. Много ясно. Както и да е. Сега ще представим за другите момчета само от групировката. Това е Гошо Рейпфейс, съм викали. Той е луд. Много луд. В лице вас не говоря така обаче. Сега ви представим и Васко. Кажи здрасти. Здрасти. Май не са учили да не говори с пълността, не както и да е. Не както и да е. Това момче е тук. Аз като 5 години ставам по-добър. Си мислиш да... Добре, както и да е. 5 години. Няма да чакам май. След 5 години се видим на DreamHack. Господин Гошо, това е човека, който играем лига. Той е бронз 4. Аз затова играя с него, защото му булства. Това е момчето, което моят приятел Васко. Той е па Silver 1. Много фидва. Беше Gold 5 обаче, като почна да фидва. И мъмърът му падна 1600, защото е про. Про си, нали? Кажи да. Про е, някакъв. Пак се върнем на моя приятел Николай. С него замислиме да станем, аз съм най-добрия като цяло, той е най-добрия. Втория е най-добър. Нали така? Ще е тук, ще хърля в кош. Няма се излагаме волкчето. Волкчето е, само да ви покажа къде живеем. На какво място живеем. Това не е гейминг хауса. Точното училище. Училището е и там. Женски дрехи там не ги гледат. Не, това са на гаджета. Стикала. Така. Господин Shadowvex, моля върнете се. Няма бегам из улицата да ви вземем интервю отново. Така. Но той Васко бърза не мога да взема интервю. Така. А цяло Васко, сигурно тук до цялата групичка е най-слабия на лига. Вижте. Как е аз ме погледнил? Как му изражението ми аз със стресът. По принцип, аз съм най-добрия на лига тук. Той е втори. Тя е трета. Тя. Снима моя. Учи с пръсти, yes. Така. Това там пентахауса. Той не е пентахаус, обаче е гейминг хаус, доста е голям човек. Строеше на 22 000 на етаж. Смятайте 4 етажа. Към 100 000 с заиждането. Нали, по компютрите са по 10 000, така че смятайте. Очакваме да... Компютрите са правят 8. Правят 8... Какво това? Първият път Не са правят 8. Те са така и... Значи те са... Сгубени са. Сгубени, че е така съжда ръката, докато ръкомахам. Сгубени са, защото сме парали. Парични едно пътето къде. Защото няма да кажем. Наша тайна. Точно той го каза. Аз ще сме ширима и всеки си има по един етаж, обаче. Защото аз съм боса и горни два са мои, па Васко. Чай да го посочим с пръст. Васко живее в мазето. Защото и без това е... Значи това мазето е... Задайме го. Мазето е... Колко е голямо мазето? Мазето е, да знам, значи ако си гледа Хари Потър, една по-стълбичките, дете стаечката, толкова.
Ай, по-малка е, има само място за едно легло, като легни така, обаче не мога да се обърне, защото тавана му е точно над лицето. Значи като легни е така му е тавана, така не мога да се обърне направо. Защото той е широк, нали, ходи на фитнес, взига штанги 300 кг, това е гиричката, штангата направо. Кой е 720 кг? 300 кг на едната страна. Другата още 300? Да. И слага още две такива штанги. И държи по 3 штанги и дига по 300 кг штангата. Всеки път 6 да. държи. Да, той така ги дига. Пак се спомня. И къде е котката ми? Котката ми. Малко пак е в коша, ама няма проблем. В смисъл тя гледа от собственика си. Ето го изнасилва. От собственика. А па ето е изнасилва, да, ето. Вижте котката направо като видя. Помири се кои и вече не знае къде се скри. Идва кола, която ще наблъсне, така че това ще е последния влог някога. Довиждане.